Намасте, здравейте, аз съм Алекс, а вие сте с ден номер 19 от 30-дневното предизвикателство да събудим тялото си с йога. Днешната практика, която ще изпълним, е йога за тонус. И нека да не губим време, а да заставаме на постелките. Заставаме на 4 опорни точки. Подреждаме длани точно под раменете, колене на нивото на таза и ще направим три котешки гръбчета. Вдишайте, нека корема да потъне надолу и поглеждаме напред нагоре, издишваме, заобряме гърба. Две. Издишваме. Три. Издишваме. И на следващото вдишване повдигаме. Десен крак нагоре. Издишваме коляно към чело. Едно. Две. Три. Четири. На шест. Десни крак остава между двете ръце. Стъпваме с левия крак на пода и повдигаме тялото нагоре за Арналасана. Вдигаме двете ръце нагоре и издишваме, отпускаме надолу. Едно, две, три, четири, пет. Издишваме, отпускаме длани на пода. Десен крак до ляв куче, гледащо надолу. Тук може да направим няколко движения с стъпалата. Днешната практика е малко по-динамична. Отпускаме колене на пода и отново заставаме на 4 опорни точки. Ще направим същото и с левият си крак. Ляв крак вдишваме, издишваме коляно към чела. Две. Издишваме. Три. Издишваме. Четири. Издишваме. Пет. Издишваме. Шест. Ляв крак. Между двете ръце повдигаме левия крак. В смисъл повдигаме и поставяме коляно и влезе на ляв крак в права линия. Арналасана. Издишваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Задържаме. Издишваме ръце на пода. И десен до ляв крак. От тук поставяме длани на коленете. Бавничко поглеждаме напред. И се изправяме. Ще направим поза орел за целта. Усукваме десния около левия кръг и хващаме си точка в залата и левия лакът в десния. Задържаме и отпускаме. Тук трябва да се запази баланс. Хайде сега и с другия крак. Усукваме. Дясната ръка около лявата. Издишваме, отпускаме. Заставаме. В началото на постелката стъпалата са точно на нивото на таза. И при следващото вдишване повдигаме двете ръце нагоре. Коленете покриват стъпалата, гълтаме корема, прибираме опашната. Задържаме. Задържаме. Издишваме, навеждаме се напред. Десен крак назад. Ляв до него, висок планк. Задържаме. От тук се завъртаме и повдигаме дясна ръка нагоре. Издишваме дясна ръка, завъртаме се. Повдигаме лява ръка нагоре. Връщаме към център. Висок планк. Издишваме, отпускаме колене. Гърди, брадичка. Вдишваме, куче гледащо нагоре. Може да дигнем и коленете. Издишваме, отпускаме надолу.
Поставяме длани точно под раменете. Отпускаме чело на пода. Стягаме седалището, събираме стъпалата. Вдишваме, повдигаме в кобра. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. На следващото вдишване повдигаме двете ръце нагоре. Издишваме, отпускаме надолу, но отпускаме и ръцете. Вдишваме. Издишваме. Две. Вдишваме. Три. Вдишваме. Четири. Вдишваме. Пет. Вдишваме. Шест. Тук 10 пъти. Вдишваме. Седем. Осем. Девет. Десет. Отпускаме длани на пода, поемаме въздух. Издишваме детска поза, кратка почивка. При следващото вдишване поглеждаме напред и ще легнем по гръб. Лягаме по гръб. Събираме, ръце преплитаме пръсти и ги поставяме на врата. Повдигаме и краката, така че коленете да са на нивото на глезените. Поемаме въздух и издишваме напред. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Отпускаме. Почиваме си. Починете си за кратко. И пак повдигаме двата крака нагоре. Повдигаме и главата. И сега ще редуваме. Десен крак опъваме, леви крак свит, дясно, десен лак към ляв крак. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Отпускаме, почиваме си. Нека краката да се свити. Дланите нагоре. И сега прехвърляме десния крак през ляво по бедро. Ако можем, го усупваме за поза орел. Ляв лакът в десен. При вдишване отвеждаме ръцете и краката назад. Издишваме, събираме. Едно, две, три, четири, пет. Само сменяме краката и ръцете. Ляв крак, десен лакът в ляв. Вдишваме, издишваме, събираме. Едно, две, три, четири, пет. Освобождаваме ръце и крака. Отпускаме. Събираме стъпалата, отпускаме коленете настрани. Отново преплитаме пръсти, поставяме ги зад врата и ще направим 10 повдигания, 10 повторения. Вдишваме, издишваме нагоре. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Отпускаме тялото. Тук може да поставим ръце на нивото на пъпа, на нивото на слънчевия сплит. Оставаме в позата и ще направим три бавни дълбоки вдишвания и издишвания, преди да приключим с практиката. Лекичко
може да направим масаж на корема, защото ние активирахме мускулите на корема. Леко, съвсем бавни, плавни движения правим по часовниковата стрелка между попа и слънчевия сплит. Събираме краката, завъртаме се надясно и бавно се изправяме. И сядаме в удобна поза, за да завършим практиката. Направете няколко бавни и дълбоки вдишвания и издишвания. Ще завършим с изпяване на мантра Ом. Тялото. Събираме длани пред гърдите. Поемаме бавно и дълбоко дъх. Разкриваме енергично длани. Полагаме ги на лицето, отваряме очи, бавно спускаме длани до гърдите. Намасте! Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. В ден номер 19, ако клипчето ви е харесало, ако практиката ви е харесала, натиснете бутончето лайк. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, може да го направите, ще се радвам. Ако не сте натиснали камбанката, за да получавате известия за новите видеа, може да направите и това. Ако 10 минути йога на ден не са ви достатъчни, заповядайте в нашата онлайн група, където понеделник, сряда и петък практикуваме едночасово. За повече информация може да ми пишете на Amala Yoga Facebook страницата или на amala.yoga777@gmail.com. Ще се радвам от обратна връзка. Вие бъдете здрави и ви пожелавам ден изпълнен с много положителни емоции. Отново ви благодаря, че бяхме заедно. Намасте!